Здравейте на всички! Днес ще говоря за нещо изключително важно, което засяга абсолютно всеки от нас. Имам предвид сериозните промени в държавните регистри, които могат да изложат личните ви данни на риск. Не преувеличавам, когато казвам, че това е критично важна информация и е наложително да действате сега, за да защитите себе си и близките си. Затова преди да продължим, моля, абонирайте се за канала и харесайте това видео, така ще помогнете тази информация да достигне до повече хора. Основният проблем, пред който сме изправени, е свързан с прозрачността на държавните регистри и достъпа до информацията, която те съдържат. Преди тези промени ситуацията беше относително по-различна. Достъпът до определени лични данни, свързани, например, с имотна собственост, търговска дейност или други чувствителни аспекти от живота ни, беше по-ограничен. Обикновено, за да получи човек детайлна информация за даден субект, било то физическо или юридическо лице, се изискваше да докаже легитимен интерес. Това означаваше, че трябваше да имате основателна причина, например съдебен спор, договорни отношения или да сте страна в сделка, за да поискате и получите определени данни от регистри, като имотния регистър към агенция по вписванията или търговския регистър. Разбира се, но имаше и публично достъпна информация, като данни за фирми, но тя често беше по-обща и не включваше детайли, които биха могли да бъдат злоупотребени. Тази практика беше в синхрон с основните принципи на защита на личните данни, които повеляват информацията да бъде достъпна само при необходимост и с ограничена цел. Сега обаче ситуацията е драстично променена. С новите регулации и технически подобрения, голям обем от чувствителна информация стана свободно достъпен за всеки, без да е необходимо да доказва какъвто и да е легитимен интерес. Практически всеки може да влезе в определени държавни портали и с няколко клика да открие детайли, които доскоро бяха защитени. Това включва не само основна информация, но и подробности, които могат да бъдат използвани за различни злоупотреби. Например, вече могат да бъдат достъпни данни за точния адрес на жилището ви, размера на имота, история на собствеността, а в някои случаи дори данни, които могат да бъдат свързани с вашите задължения или други финансови аспекти. Тази промяна е мотивирана от идеята за по-голяма прозрачност и борба с корупцията, което само по себе си е похвално. Но, за съжаление, в много случаи това е постигнато за сметка на неприкосновеността на личния живот и сигурността на гражданите. Нека бъдем ясни. Държавата има интерес от прозрачност, но тази прозрачност не трябва да подкопава сигурността на индивида. Това създава една огромна вратичка за лица с престъпни намерения, които сега имат изключително лесен достъп до информация, която може да бъде използвана за измами, кражба на самоличност, целенасочени посегателства или дори тормоз. Искам да подчертая, че това не е някакъв слух или конспирация, а реалност, която вече започва да има своите осезаеми последици за стотици хиляди хора. Нека разгледаме в детайли какво точно трябва да знаете, кой трябва да се притеснява най-много и кой може да бъде относително спокоен. Първо трябва да сте наясно, че промените засягат най-вече регистрите, свързани с имотна собственост и търговски дружества, но не само тях. Например, в имотния регистър към агенция по вписванията вече е много по-лесно да се извлече информация за конкретен имот, кой е собственик, кога е придобит, дали има тежести като ипотеки или възбрани. Доскоро за достъп до подобни данни беше нужно да имаш ЕГН на собственика или поне точен идентификатор на имота и дори тогава можеше да се наложи да се посети на място службата по вписванията. Сега, в някои случаи е достатъчно да се въведе адрес или част от адрес, за да се разкрият множество данни, които преди бяха защитени. Това създава огромна опасност за собственици на недвижими имоти, особено тези, които притежават атрактивни имоти или такива, които не обитават постоянно. Представете си, че сте собственик на апартамент в голям град, който отдавате под наем или стои празен. Злосторници могат лесно да установят, че сте собственик, да намерят адреса, да проверят дали имотът е обременен и да планират измама, използвайки вашата самоличност. Кой трябва да се притеснява най-много? На първо място, собствениците на недвижими имоти. Говоря за всеки, който притежава апартамент, къща, земя, вила или какъвто и да е друг недвижим имот в България. Вашите данни, свързани с тези имоти, са изложени на риск. Представете си следната реална ситуация. Един възрастен мъж на 78 години, който живее сам в малък апартамент в София, притежава и 2 земеделски земи в провинцията, наследени от родителите му. Той не ги е посещавал от години. С новите промени измамници могат лесно да открият тези имоти, да видят, че собственикът е възрастен човек
и да се опитат да го измамят, като се представят за купувачи или дори да извършат опит за продажба от негово име, използвайки фалшиви документи. Това не е хипотетичен сценарий, а нещо, което вече започва да се случва. В друг случай, млада жена, която живее сама и наскоро е закупила апартамент с ипотечен кредит, може да стане обект на таргетиран тормоз или дори кражба, тъй като е изключително лесно да се установи нейният адрес и фактът, че е сравнително нов собственик. Дори хора, които притежават малки гаражи или мазета, трябва да бъдат на щрек, защото и те са част от този риск. На второ място, хора, които са участвали в съдебни дела, особено такива свързани с имоти или големи финансови спорове, също трябва да бъдат изключително внимателни. Информацията за такива производства често е публична, но сега е много по-лесно да се свърже конкретно дело с конкретен човек и неговото имущество, което може да доведе до нежелано внимание или дори отмъщение от страна на опоненти. На трето място, бизнесмени и предприемачи също са силно засегнати. Въпреки че информацията за фирмите винаги е била по-открита, сега детайлите за собственици, управители, промени в капитала и други финансови показатели стават още по-лесно достъпни и агрегируеми. Това може да бъде използвано от недобросъвестна конкуренция или дори от изнудвачи. Например, информация за оборота на малка семейна фирма, заедно с домашния адрес на собственика, която лесно може да бъде намерена, би създала усещане за повишена уязвимост. Имам пример с един собственик на малък онлайн магазин за ръчно изработени бижута. Той винаги е работил от вкъщи и е регистрирал фирмата на домашния си адрес. Допреди промените, макар че фирмата му беше публична, не беше толкова лесно да се свърже директно с неговия личен живот. Сега обаче всеки, който желая да го намери, може с малко повече усилия да установи точния му домашен адрес, което е изключително тревожно, предвид естеството на бизнеса му и възможността за конкурентно разузнаване или дори лична неприязън. Кой не трябва да се притеснява толкова много? По принцип, ако не притежавате имоти, не сте собственик или управител на фирма и не сте участвали в публични правни спорове, рискът за вас е по-малък, но не е нулев. Вашата основна информация като имена и ЕГН, макар и ценна, е малко по-трудна за злоупотреба без допълнителни данни. Все пак и вие трябва да сте на щрек за фишинг атаки и опити за кражба на самоличност, тъй като информацията за вас може да е достигнала до някого по други канали, но специално по отношение на новите промени в регистрите, основната ми тревога е за собствениците на имоти и бизнеса. Сега да разгледаме някои изключения от правилата, както и неочевидни клопки и нюанси, които трябва да имате предвид. Първо, дори да сте предприели стъпки за ограничаване на достъпа до вашите данни, има определена информация, която по закон трябва да остане публична. Например, в Търговския регистър определени данни за юридическите лица, като наименование, ЕИК, адрес на управление, предмет на дейност, имена на управители и капитал са задължително публични. Това е така, защото прозрачността в бизнес отношенията е от ключово значение за сигурността на търговския оборот. Ако сте управител или собственик на фирма, не можете напълно да скриете тази информация, тъй като тя е фундаментална за функционирането на пазара. Тук трябва да се намери баланс между публичния интерес и личната защита. Клопката е, че хората понякога си мислят, че могат да скрият всичко, но това не е така и трябва да сте реалистични относно обхвата на възможната защита. Второ, един неочевиден нюанс е, че ограничаването на достъпа до някои данни може да създаде временни или дори дългосрочни проблеми при извършване на определени правни или административни действия. Например, ако банка или друга финансова институция се нуждае от проверка на вашата имотна собственост за отпускане на кредит и вие сте ограничили достъпа до тези данни, може да се наложи да предоставите информацията лично или да дадете изрично съгласие за достъп всеки път. Това може да забави процеси или да създаде допълнителни административни тежести. Помислете за хора, които често сключват сделки или имат нужда от бърз достъп до финансиране. За тях пълното затваряне на достъпа може да е по-скоро пречка, отколкото предимство. Трето, трябва да знаете, че достъпът до данни може да бъде ограничен, но не и напълно заличен. Държавните органи като полиция, прокуратура, НАП, ДАНС и други ще продължат да имат пълен достъп до всички данни, независимо от вашите ограничения. Това е изключително важно. Защитата, за която говорим, е защита от достъп от трети лица, които нямат легитимен публичен или държавен интерес. Не си правете илюзии, че ако скриете данните си, ще станете невидими за държавните институции. Например, ако имате просрочени данъчни задължения, НАП винаги ще има достъп до вашата имотна собственост.
Също така в случай на съдебно дело, съдът може да изиска пълния набор от данни, дори и те да са ограничени за публичен достъп. Четвърто, имайте предвид, че защитата на данните не е еднократен акт. Системите се развиват, законите се променят и това, което е валидно днес, може да не е валидно утре. Затова е важно да сте информирани и периодично да проверявате статуса на вашите данни и актуалните възможности за защита. Редовното наблюдение на вашата кредитна история и банкови извлечения също може да ви помогне да уловите ранни признаци на злоупотреба, дори и данните да са защитени. Не разчитайте само на едно действие, а изградете цялостна стратегия за защита на вашата лична информация. Сега преминаваме към най-важната част. Конкретните стъпки, които трябва да предприемете. Това не е призив просто да се притеснявате, а призив за действие. Първа стъпка – идентифицирайте кои регистри ви засягат. Ако сте собственик на недвижим имот, вашият фокус е върху имотния регистър към Агенция по вписванията. Ако сте собственик или управител на фирма, тогава търговският регистър е от значение. Ако имате пълномощно, трябва да проверите и регистъра на пълномощните. За хората, които се интересуват от по-широк спектър от информация, е добре да се обърнат и към кадастъра, където се съдържа детайлна информация за имотите и техните граници. Разберете къде точно са вашите данни и кои от тях са изложени на риск. Втора стъпка – проверете текущия статус на вашите данни. Преди да предприемете каквото и да е действие, трябва да разберете какво е актуалното положение. Влезте в съответните портали на Агенция по вписванията, за имотен регистър и търговски регистър и проверете колко информация е достъпна за вас или вашите имоти фирми. В много случаи това може да стане онлайн, като въведете вашето ЕГН или ЕИК на фирмата. Ще бъдете неприятно изненадани от обема на информацията, която е свободно достъпна. Направете си справка, разпечатайте я или я запазете, за да имате ясна представа за изходното положение. Тази справка ще ви послужи като доказателство за състоянието преди вашите действия. Трета стъпка – подайте заявление за ограничаване на достъпа. Това е ключовата стъпка. Законът дава възможност на физическите лица да поискат ограничаване на публичния достъп до определени свои данни, които не са задължително публични. Къде да отидете за имотни данни, трябва да посетите службата по вписванията по местонахождение на имота или в Централната администрация на Агенция по вписванията. За търговски данни, ако не сте управител или собственик, или ако искате да ограничите само определени специфични данни, пак към Агенция по вписванията. Какво да напишете? Заявлението трябва да е в свободен текст, но е силно препоръчително да използвате бланки или образци, предоставени от самата Агенция по вписванията, или да се консултирате с юрист, който да изготви такъв документ. Заявлението трябва изрично да посочва кои конкретни данни желаете да бъдат ограничени за публичен достъп, като се позовавате на съответните разпоредби на Закона за защита на личните данни и на приложимите наредби. Например, може да поискате да се ограничи достъпът до вашия постоянен адрес, който често е видим в имотните партиди, или до други чувствителни детайли. Необходимо е да посочите вашето ЕГН, трите си имена и точния идентификатор на имота или фирмата, за която искате ограничение. Какви документи да съберете? Ще ви трябва документ за самоличност, лична карта и в някои случаи документ, доказващ вашето качество на собственик или управител, като нотариален акт или актуално състояние на фирмата. Няма да ето излишно да носите и копие от справката, която сте направили в стъпка 2, за да покажете точно кои данни ви притесняват. Четвърта стъпка – проследете статуса на вашето заявление. След като подадете заявлението, ще получите входящ номер. Използвайте го, за да проследите хода на обработка. Обикновено Агенция по вписванията има срок, в който трябва да се произнесе. Ако в рамките на този срок не получите отговор или получите отказ, можете да предприемете по-нататъчни действия, включително обжалване пред Комисията за защита на личните данни или по съдебен ред. Не се отказвайте лесно. Пета стъпка. Помислете за допълнителни мерки. Регистрирайте се за услуга известяване за промени, ако такава е налична. Някои регистри предлагат абонаментни услуги, които ви уведомяват, ако има промени в данните, свързани с вашите имоти или фирми. Това е отличен начин да бъдете информирани в реално време за всякакви опити за злоупотреба. Например, ако някой се опита да впише фалшив документ за продажба на имота ви, вие веднага ще получите известие и ще можете да реагирате бързо. Бъдете внимателни с личната си информация онлайн. Не споделяйте излишни детайли в социалните мрежи, внимавайте на какви имейли отговаряте и никога не предоставяйте чувствителни данни по телефон или имейл, освен ако не сте абсолютно сигурни в легитимността на искането. Преразгледайте сигурността на всичките си онлайн профили. Използвайте силни и уникални пароли, активирайте двуфакторна автентикация, където е възможно.
Много от опитите за измами започват с кражба на самоличност онлайн. В заключение, ситуацията с държавните регистри е сериозна и изисква незабавно внимание. Не подценявайте рисковете и не отлагайте предприемането на мерки. Запомнете, личната ви сигурност и финансово благосъстояние зависят от бдителността и действията, които предприемате сега. Затова още веднъж ви призовавам. Обмислете внимателно казаното в видеото, предприемете необходимите стъпки и не позволявайте на злосторници да се възползват от пропуските в системата. Ако имате въпроси или искате да споделите своя опит, моля оставете коментар под видеото. Вашето мнение е важно. Ако смятате, че това видео е полезно, моля харесайте го и не забравяйте да се абонирате за канала, за да получавате актуална и важна информация на време. Бъдете здрави и пазете себе си.